И какво става, хора? Аз съм Unix и днес реших да направя една томбола. Звуча много странно, защото съм болен, съм настил нещо тук. Това е обещаната томбола, да ви казах, нали, че като се поразвием малко ще я направя. Ето, разбира се, че се гличнем по дяволите. Остана сега. Не мога да подскачам. Боже господи. Но тази лодка ме изнервя. И добре, хора, това е томболата. Значи една фул брадва. Тук не знам колко са това, 12, с още тук 20 общо годенки, 3 лега, нямаше много легове, ама не знам, не ми се слагат много легове. 4 фул сета, други, 2 стака TNT, тук някакъв голд, така да запълва мястото, 2 фул меча, 4 ендер волт кея и биканите, и най-ценното е тия стъкла. Това няма никъде да го намерите. Така, няма смисъл да пише как трябва да се записвате. Предполагам, че абсолютно всички го знаят това нещо. Ако не го знаете, пишете запис на наклонена и името си. Не си дайте Skype, защото мога ви досват, нали? Смисъл, ако искате го дайте, ако се читате за защитени. Дайте си го все пак, макар че аз рядко комуникирам с някой да спечеля по Skype. Така че ще ви гледам като джойнете сървъра, нали, да ви ги дам. Който спечелил, нямам си ни идея кога ще тегла томболата, защото тия пък какво се разкупуваха на тия магма килове. Няма въобще да... Няма въобще. Въобще не знам кога ще тегла, смисъл, не знам. Най-скоро време се очаква. Семията на колко събаше. И така, благодаря, че гледахте и чао-чао.